Здравейте, Ахмед Мерчев съм от Алиено. Намирам се при началния прототип на Алиено Сентиеро. В това видео ще ви покажа началния клас волани, които използваме за него. Използваме ги, тъй като реално това специално е началният прототип. Използваме от този тип волани в момента, тъй като ни вършат работа за началните тестове. В бъдеще обаче всички тези волани ще бъдат наше производство и ще бъдат карбон кевлари с доста електронни системи по тях. Сега може да видите, воланите са с бързосменик, т.е. лесно се в рамките на секунди се монтират на колата и според предпочитанията си пилота може да избере различен модел на волана. Така че предназначението на тези волани е единствено в момента не служат за първоначалните тестове. Тук пред мен са част от воланите, които използваме за текущите ни прототипи, в случая за началния прототип на Алиено Сентиеро. Това са волани от външен производител, като рано ги използваме, тъй като те в момента не вършат работа за началните тестове, които провеждаме с прототипите ни, спортни волани. В бъдеще всичките ни коли ще бъдат с волани изцяло наше производство, но тъй като самата доразработка и производството на волана ще отнеме известно време и изисква големи ресурси, за начало първите тестове ги правим с такива волани, които са идеални за тази цел. Освен това, те разполагат с бързосменник и могат лесно да се монтират и сменят на колата. Намирам се в началния прототип на Алиено Сентиеро, по-точно в кабината му, и ще ви покажа колко лесно, благодарение на това, че са оборудвани с бързосменник в задната част, се монтират и демонтират воланите. Реално за този начален прототип, даже и за предпроизводствени прототипи, използваме такива бюджетни спортни волани от външен производител, които ни вършат перфектна работа за тези начални тестове. Като това всъщност е само временно решение, тъй като вече клиентските ни коли ще бъдат с доста по-висока класа волани, основно от карбон кевлар. Изцяло наша разработка и производство. Ние имаме над 200 дизайни на волани, а това са реално първоначалните, които използваме, докато си произведеме нашите собствени волани. Ще ви покажа реглажа на кромнилната колона. Той може да се волана може да се регулира в дълбочина и по височина спрямо ръста на пилота, който ще управлява колата. И това е ръчката, от която се регулира. Това е реглажа по височина и това е реглажа по дълбочина според ръста на шофьора. Изцяло ръчно регулиране. Вече в клиентските ни коли от по-висок клас този реглаж ще бъде с електрическо задвижване и управление. Ще ви покажа потребителската част, потребителските клъстери, от които се управлява колата. В този начален прототип, а също и в началните версии на предпроизводствените ни прототипи, потребителската част, т.е. начинът, по който се управлява колата се настроя колата съвсем семпъл, а именно извършва се от този тъчскрин дисплей, който е разположен вляво от пилота. При следващите ни версии подобни тъчскрин дисплеи ще има и от дясната страна на пилота, а при някои модели и версии на колите ни ще има и централно разположен дисплей над волана или вградена волана, в който ще се извеждат най-важните параметри при шофиране на колата на писта. Сега ще ви покажа органите за управление в този начален прототип, които са съвсем семпли. Най-пред колата се настройва и по-важната информация се извежда на този тъчскрин дисплей, разположен от ляво на пилота. Имаме спортен волан с реглаж по дълбочина и по височина и газ и спирачка, от които се извършва управлението на колата.
В вече следващите версии това вече ще е доста апгрейднато и с доста повече екстри, специално за шофьора и контрол му над колата. Ще поговорим за седалките, които използваме. Рано не само в началния прототип, но и в първите ни версии на производствените прототипи използваме подобен тип състезателни и спортни седалки. В случая това е състезателна седалка. Едно добро решение за началните ни тестове. В случая тя е от външен производител, а именно OMP. А вече високия клас наши потребителски коли ще бъдат с седалки изцяло наше производство, но просто за, както именно планове да пускаме, да представим по-бюджетни коли за писта. От този тип седалки са едно добро решение за тях. В случая в началния прототип на Aleno Sentiero седалката е с ръчко, в случая отпред долу на седалката с цяло ръчно регулиране. Седалката, която е монтирана на този начален прототип, е състезателна седалка от външен производител, в случая OMP, и за началните ни прототипи използваме такъв тип седалки, тъй като са достъпни като бюджет и са едно добро решение за кола за писта. Вече високия клас наши коли ще бъдат с седалки с цяло наше производство. Тази седалка може да се сменя, в случая това е по-малък размер като за мен. Има няколко размера седалки с различна ширина, различна височина, които могат да се монтират. Различни модели може да монтираме. В случая седалките като първа версия с изцяло ръчно регулиране. Тук отпред има една ръчка, от която в смисъл ръчно може да се регулира седалката като позиция на водача. Намирам се до началния прототип на Aleno Sentiero. Подчертавам, че това е начален прототип, а не е макет. Начален прототип тъй като е с изцяло функционално шаси, изцяло функционално окачване, изцяло функционални гуми, завиване и управление на колата. Тоест на тази кола, в случая тя с демонтирани двигатели, електромотори и батерия, но ако и монтираме двигател и батерия, тя може да се движи. Затова това е начален прототип, а не макет, т.е. не е изработен от кашон, не е от хартия, не е изработен от дърво, не е изработен от глина или от нещо друго, а е изработен от 80% стомана и 20% композитни материали, включително карбон. Подчертавам, че това е начален прототип, не е кашон, не е макет, не е изработен от дърво, пластмаса, глина или нещо подобно, а е изцяло функционална кола, която всъщност е в момента за целите на демонстрацията с демонтирани електромотори и батерия, тъй като нейната цел е да служи като шоу кола, шоу кар. В фабриката ни всички вие или почти всички вие имате собствени коли. Ако на вашата кола свалите двигатела, тя няма да се превърне в макет, нали? Остава си истинска кола. Така че също е с този начален прототип на Aleno Sentiero, който е с 100% наши шаси и е изработен от 80% стомана и 20% композитни материали, включително карбон. Този начален прототип е оборудван с оригинални джанти от външен производител. В случая това са джанти от италиански производител VSP, т.е. WSP. Тоест ние сме закупили VSP джанти, които в момента не вършат работа за тази начална демонстрация, за тази шоу кола, тази шоу кар. А също използваме подобен тип джанти и за началните ни предпроизводствени прототипи, тъй като са това, което може да се позволим в момента като бюджет, докато вече клиентските ни коли ще бъдат с доста по-висок клас джанти, включително и джанти от карбон кевлар, изцяло наша разработка, изцяло наше производство. Тези джанти са по дизайн на BMW, но са от производителя VSP. Намирам се до дясно задно колело на началния прототип на Aleno Sentiero. Може да видите в момента, той е оборудван с джанта от VSP, т.е. това е външен доставчик, външен производител на джанти, в случая италиански производител WSP. Те са по дизайн на BMW, но реално са оригинално производство на VSP, т.е. италиански производител VSP. Този начален прототип е оборудван с гуми Michelin. Това са оригиналните гуми, които използваме при колите ни. В случая
Специално този модел е за градско шофиране, докато за състезание и шофиране на писта използваме полусликове отново от Мишлен. Имаме няколко варианти на логото ни, в случая това е версията ни с щит, като нейните отличителни неща са извънземната глава с сини очи и сиви и черни цветове, щита, който виждате, и отличителния надпис Алиено. Всичко това е наша регистрирана търговска марка. Тоест ние държим правата за използване на това лого, за използване на тази търговска марка в клас автомобили и всичко свързано с автомобили. Нямаме конфликт с Alienware, който е американски производител на гейм компютри за игри, собственост на Dell, тъй като те имат тяхна си марка, подобна, която е за клас компютри, докато нашата е за клас автомобили. Намирам се до плакат с Alieno логото ни. То е с отличителни черти или символи, а именно извънземна глава с сини очи, сиво, черно и карбон като цветове, плюс синьо, Алиено надписа и щита. Това, което виждате, е нашето лого и то е наша регистрирана търговска марка. Тоест, ние имаме право да я използваме в клас автомобили и всичко свързано с автомобили, в случая за електрическите ни хиперколи. Въпреки че извънземната ни глава има някакви сходства с извънземната глава на търговската марка Alienware, която е собственост на американската компания Dell. Dell има права да използва тяхното лого с извънземна глава, в случая Alienware, логото за клас компютри, докато ние имаме регистрация за клас автомобили, и затова между Dell и Alieno няма никакъв конфликт и свободно да си ги използваме отделните марки. Alieno Sentiero е едноместна електрическа хиперкола. Гумите, които препоръчваме за използването и на писта, са Michelin Pilot Sport Cup 2, тъй като размер са 325 на 30 ZR21. Както може да видите, гумата е огромна, доста широка, висока, джантите също, като реално това е едно добро решение за track day кола, каквато е Alieno Sentiero. Гумите са доста големи, както видяхте, но заради това, че самата кола е голяма като габарите, когато са монтирани, изглеждат малко по-малки. Но това е гумата, която препоръчваме за употреба на Alieno Sentiero хиперколата ни на писта. Гумите за писта на Alieno Sentiero хиперколата ни, които препоръчваме като едно добро решение, е Michelin Pilot Sport Cup 2, размер 325 на 30 ZR21. Това са едни добри track day гуми, които за прешофиране за удоволствие на писта са едно добро решение за хиперколата ни. Оригинално по време на премиерата на Alieno Day и в момента всъщност колата ни беше оборудвана с гуми Michelin Pilot Sport 4S, които пък са градски гуми, които са гуми за шофиране по обществената пътна мрежа, но за шофиране на писта по-доброто решение е Pilot Sport Cup 2 гумите на Michelin. Alieno Sentiero като наш модел е track day кола, т.е. кола оптимизирана за шофиране на писта. В момента се намирам до track day гумата на Alieno Sentiero, тя като модел е Michelin Pilot Sport Cup 2, размер 325 на 30 ZR21. За скорости над 300 км в час, освен че се доверяваме на най-добрите възможни гуми налични на пазара, си разработваме и собствени защити, системи за диагностика които ще бъдат монтирани в нашите джанти, когато ги произведем, т.е. карбон кевлар, джантата ни от кован алуминий. Така че благодарение на нашите защити в джантата и специалния подбор на наличните на пазара най-добри гуми, сме в състояние в безопасен режим да тестваме в бъдеще колите ни при скорости над 400 км в час. В момента ви показваме пистовите гуми за Alieno Sentiero хиперколата ни.
тъй като модел са Michelin Pilot Sport Cup 2, размер 325 на 30 ZR21. Това е едно добро решение като за трак day шофиране, т.е. гума оптимизирана за шофиране на Aleno Sentiero хиперколатени на писта. От друга страна пък за градско шофиране за следващите ни модели използваме гуми Michelin като модел TS Pilot Sport 4S, които пък са оптимизирани за шофиране по обществената пътна мрежа, т.е. по обществените пътища, но специално Aleno Sentiero като модел е трак day кола, едноместна и оптимизирана за шофиране и използване на писта. Равно при този начален прототип, това, което виждате, черният участък е матрицата ни за предното стъкло. Тоест, тук няма в момента монтирано действително предно стъкло, а има матрица, т.е. шаблона, на база на който ние ще си изработим калъпа, от който вече ще произведем истинското предно стъкло на колата. Тоест, предназначението на този участък, на този начален прототип на Aleno Sentiero е да ни служи като матрица за предното стъкло. Съответно, самото предно стъкло, тъй като е доста голямо, има скрити усилващи елементи, скрити гради, за да може да бъде здраво, безопасно, и това ще се види вече в предпроизводствените прототипи на Aleno Sentiero, 3 от които в момента произвеждаме и които ще ги покажем включително в движение на писта. Това, което виждате в момента е касата на вратите. Те реално в момента вратите са демотирани от този начален прототип на Aleno Sentiero. Този участък, тъй като предизвика дискусии, пояснявам, че черното, което виждате тук, е реално мястото, където ще бъде монтирано предното стъкло на колата. Тоест това, което виждате в момента, е матрицата, т.е. шаблона, на базата на който ние ще произведем действителното предно стъкло на Aleno Sentiero хиперколитени, като този начален прототип разполага с матрица за предно стъкло, а не с реално предно стъкло. И на базата на тази матрица ще изградим шаблони, калъпите, от които вече ще произведем стъклата, които вече ще бъдат монтирани в следващите ни коли, а именно предпроизводствените прототипи на Aleno Sentiero. Ще ви покажа част от задното окачване. Реално това е една начална версия на окачването, като целта тук е тя да се произвежда лесно и да не служи за тези начални прототипи и предпроизводствени прототипи. Реално всичко това е произведено от нас, като сме използвали универсални машини, а вече в бъдеще цялото това окачване ще бъде произведено чрез нашите CNC машини и 3D принтерите ни за принтиране на метал. Но за тези начални прототипи всичко е правено с универсални машини и е доста семпл и опростено, точно за да може ние да си направим тези първоначални тестове и да надграждаме в бъдеще нашата работа. По-интересното при него е, че реално това е експериментално окачване, което не върши работа за началните и предпроизводствените ни прототипи, като то е максимално опростено, надежно е, най-вече здраво е и има доста всички необходими компоненти за реглаж на окачването и на гумите. Тоест тук може да правим пълен реглаж на окачването и на поведението на колата на пътя и именно това е ценното в това окачване. Може да го видите, изработено с универсални машини и една добра начална версия, за да може да си отренираме цялото поведение на пътя и да надграждаме в последствие специално окачването и всички свързани с него компоненти. Това е първата версия на окачването на Aleno хиперколите. Използваме го за началните и предпроизводствените прототипи. Наше производство е това, което виждате в момента, е горен къс анусач, рамо. Долу може да се види дълъг долен анусач, т.е. рамо. Тук виждате фиксиращата щанга, полоската, навътре са шенкела, шарнирите, спирачния апарат, спирачния диск, амортисьора.
Виждате, че тук има доста планки за регулация. Те са необходими, за да оптимизираме поведението на прототипите ни, след което вече ще преминем на магнитно окачване, доста по-висока класа окачване за бъдещите модели Aleno хиперколи. Целта на тази начална версия на окачването, която използваме при Aleno Sentiero модела ни, е да си разработим собствено окачване, което да бъде достъпно като цена и да бъде надежно и да бъде адаптируемо, т.е. да не служи за различните експерименти, които правим при колите. Специално тази начална версия е произведена изцяло с универсални машини, в последствие цялото качване реално ще се произвежда на CNC машините ни и на принтерите ни за печатане на метални детайли, но реално тази версия е с всевъзможни, предлага всевъзможни регулажи и именно това, което ни трябва, за да оптимизираме поведението на предпроизводствени прототипи, 3 от които в момента произвеждаме, които ще демонстрираме вече в движение. Това е първата версия на предното окачване на Aleno Sentiero. В случая намираме се това е началният прототип на Aleno Sentiero. Реално това е наше производство окачване, произведено с универсални машини. Има дълъг долен носач, къс горен носач. Виждате накрайника щангата на кормилната рейка. Зад него е валът, т.е. полуоската, амортисьора. Тук виждате шенкела и шарнирите, спирачния апарат, спирачния диск. Предполагам, че също може да видите. Това е едно начална разработка на окачването ни. Впоследствие вече то ще бъде на по-високо ниво и ще бъде произведено с CNC машините ни, докато това е изцяло произведено с нашите универсални металообработващи машини. Тази начална версия на окачването на Aleno Sentiero, монтирана на началния прототип, ни позволява да правим всевъзможни регулажи на поведението на колата на пътя и именно това е ценното, тъй като реално се събираме данни за поведението на колата, дори в статичен режим. Впоследствие, когато произведем 3 предпроизводствени прототипи вече при тестове на писта, и ценното тук е, че може по всяко едно време да регулираме всички параметри на колелото, наклона на гумите и всичко, което е необходимо. Като идеята, след като съберем данните, които са ни необходими, това начално окачване вече да се превърне в доста по-съвършено магнитно окачване за бъдещите ни модели хиперколи. Се намираме до предно дясно колело на началния прототип на Aleno Sentiero. Тук предполагам виждате спирачния диск. Имаше коментари за защо са толкова малки. Всъщност за Aleno Sentiero като модел в бъдеще ще имаме и по-голям размер спирачни дискове, но всъщност спирачните ни дискове не са чак толкова съществени за нашите хиперколи, тъй като те главно спират с рекуперация от електромоторите, т.е. главното спиране при тях е с електромоторите, докато вече тези спирачни дискове са изцяло помощна система при Aleno хиперколите. В момента се намираме до началния прототип на Aleno Sentiero. Може да видите част от задното му окачване. То е изработено с универсални машини и има всевъзможни елементи за регулиране на окачването, позицията на колелото, в случая на наклона на колелото. Така че всичко това е направено с цел да може да си експериментираме с поведението на колата на пътя при различни настройки на окачването, като крайната цел от това прототипно окачване, всъщност крайната цел е в един момент да преминем на доста по-съвършени електромагнитни окачвания и други такива подобни системи, които вече ще представим в бъдеще. Така че това е начална версия за първите ни прототипи на окачването.
възникнаха въпроси как става превключването на скоростите при нашите хиперколи. Отговорът е никак, тъй като реално при нас нямаме определено хиперколите, особено високия клас хиперколи, няма редуктори, колелата, т.е. няма скоростна кутия, няма редуктори, колелата са зацепени с вал, т.е. с полоска директно за електромоторите, т.е. имаме direct drive за движване. При първоначалните ни прототипи и по-бюджетните коли, каквито възнамеряваме да пуснем на базата на Aleno Sentiero за писта, там реално е възможно да използваме в комбинация с един или два електромотора е възможно да използваме редуктор, но дори и те са едностепени, т.е. едностепенна скоростна кутия и не е необходимо превключване на скоростите. Относно въпроса за фаровете, този начален прототип не е оборудван с фарове с светлини предни и задни. Вече бъдещите ни предпроизводствени прототипи, клиентските ни коли, според нуждите, според това дали се употребяват на писта или пък имаме модели предвидени за управление по обществената пътна мрежа, тогава според нуждата и предназначението на колата ще се появят и фарове по различните ни модели, според различните изисквания. За този начален прототип няма фарове, тъй като неговата цел не е да бъде шофиран на писта, а да послужи като една основа, на базата на която да си допроизведем трите предпроизводствени прототипа, които в момента са пред завършване. Това е началният прототип на Aleno Sentiero. Той е изработен от около 80% стомана и от около 20% композитни материали, включително карбон като финишен слой. Разполага с изцяло функционално шаси и реално този начален прототип е основата ни, на база на която ние ще си завършим трите предпроизводствени прототипи, които в момента произвеждаме, и вече те ще бъдат показани в движение, ще проведем обстойни тестове с тях в параметрите в зоната на нашата фабрика, на специализирани писти, и те ще бъдат раздвижени, докато този начален прототип, неговата цел е да остане като шоукар в фабриката ни, т.е. специално тази кола няма да бъде показана в движение. В движение ще бъдат трите коли на базата на тази, които в момента произвеждаме. Това е началният прототип на Aleno Sentiero. Относно дискусиите дали това е макет или прототип, това е прототип, не е макет. Макет е нещо изцяло нефункционално, което обикновено демонстрира само формата на продукта. Тоест, ако бяхме произвели колата от глина, от дърво или стиропор или някакъв сходен материал, да се види само като външна форма, то това би било статичен макет. Докато това е начален прототип, който си има изцяло функционално шаси, кормилна колона, волан, педали, седалки, окачване, гуми, спирачна система. Просто не е изцяло завършена, т.е. не е 100% функционална кола, тъй като е начален прототип, а следващата стъпка след него са предпроизводствените прототипи, които вече ще се движат. Прототипа като значение означава първоначален вид на нещо, т.е. в случая на продукта, така че това, което виждате пред вас, е прототипа и всъщност началният прототип, т.е. първият прототип на Aleno Sentiero хиперколата ни. Не е макет, защото има функционални детайли, има изцяло функционално шаси, окачване, гуми, завиване и всички базови системи на колата. Просто тази кола е предвидена да бъде шоукар в фабриката ни, а вече следващото ниво, след този начален прототип, са предпроизводствени прототипи, три от които в момента произвеждаме. Именно те вече ще се движат и ще бъдат максимално близки до клиентските коли, които са следващата стъпка. Тоест имаме начален прототип, предпроизводствен прототип и завършени клиентски коли, които ни предстои да представим в бъдеще. Aleno като проект се финансира изцяло с наши собствени средства. Не се натискаме да вземем пари от някой, общо взето си подбираме хората, с които работим. Главният инвеститор съм аз. В проекта участват и малцина мои партньори, приятели, които съм привлякал към идеята.
и общо взето го правим това нещо с страст и с идеята да развиме автомобилното производство и по-скоро разработката и производството на електрически хиперколи в България, да създадем екип, да изградим екип, това знание да остане в България и реално да развием тази индустрията за производство на електрически хиперколи в България. Така че това е целта ни с проекта. Правим го, защото това съвпада с нашата страст, на наша отговорност, така че определено е повод за гордост, че нещо подобно се случва в България и че се стремим да го изведем до край. Относно появилите се коментари в интернет, че едва ли не Алиено е някаква пирамида или че тук има някакви измамници и така нататък, бих отбелязал това, че вече 9 години проект Алиено се развива с наши собствени средства, основно мои средства, изкарани по честен начин с труд от останалите ни успешни бизнеси, като реално към проекта съм привлякал малцина мои партньори и приятели, които са оценили идеята и с които развиваме всичко, което е свързано с Алиено. Производството, разработката, строителството на фабриката, изграждането на екипа, всичко е на наша отговорност, с пари от нашия джоб. Не се натискаме да вземем пари от някой, общо взето сме предпазливи, подбираме си партньорите, екипа и идеята устойчиво да вървим напред и да развиваме Алиено като бранд за електрически хиперколи. Освен да служи като шоу-кар, едно от предназначенията на този начален прототип е, че ни позволи да направим екстериора на колата. Тоест, както виждате, калниците, матрицата за предното стъкло, задния капак, хрилете, останалите спойлери и дифузиори в задната част на автомобила и реално на базата на това нещо вече ще може да изградиме доста по-съвършено екстериора на трите ни предпроизводствени прототипи, които в момента произвеждаме. Този начален прототип се получи сравнително добре. В процес на производство видяхме къде имаме засечки, какво трябва да оптимизираме, какво трябва да подобрим. И именно това е целта на този начален прототип. Така че апгрейдната версия на това, което виждате като екстериор, вече ще може да се види в трите ни предпроизводствени прототипа, които в момента са в режим на производство. Едни от интересните функционални дизайнерски елементи по екстериора на колата са тези хриле, т.е. въздуховоди, които реално с формата на хриле на кула от лявата и от дясната страна и тази перка на кула, които реално са разположени и подбрани чисто функционално ще бъдат вързани с активната аеродинамика на колата ни. В момента този начален прототип е с фиксирано задно антикрило, но вече в бъдещи версии в останалите ни модели всички тези елементи ще бъдат подвижни, за да съдействат и за да изградят реално активната аеродинамика на колата, за да бъде колата устойчива и бърза при всякакви пътни условия. Този участък, предполагаме, направо впечатление на някой от вас. Реално тук го готвим за трети заден стоп да бъде монтиран специално при Aleno Sentiero модела ни. Реално като една от наша отличителна черта, която желаем да наложим, тя се използва между другото и от други производители, е именно наличието на трети стоп при всичките ни хиперколи, специално за Aleno Sentiero модела, който е Track Day, тип Track Day е болид като тип. Третия стоп ще бъде монтиран в този участък, който виждате тук. Това вече ще се случи при предпроизводствените прототипи, които ще бъдат завършени до функционално ниво и тестове, с които ще покажем в движение на писта. Появиха се запитвания към нас, защо не покажем тази кола от движение. Отговорът е, защото това е началният прототип
който е предвиден за шоу кар в фабриката ни и точно тази кола няма да я раздвижваме, няма да я показваме в движение, въпреки че разполага с функционално шаси, окачване и всички базови системи, т.е. ако решим, може да я раздвижим, но просто тази кола ще остане като статичен начален прототип, като шоу кола в фабриката ни, а вече в движение ще покажем трите ни предпроизводствени прототипи, които в момента са в режим на производство и които на допълнително събитие, когато вече сме готови с тях, ще ги демонстрираме, включително в движение, включително на писта, включително с различни каскади и всичко друго, което сме планирали за завършване на динамичните тестове по колите ни. Така че следващата стъпка е предпроизводствените прототипи в динамичен режим, т.е. в движение, които ще бъдат демонстрирани. В фабриката ни от 9 месеца вече произвеждаме прототипи на колите ни и първият пример за това е този начален прототип на Alieno Sentiero, който демонстрирахме на Alieno Day преди няколко дни в родното ми село Слащен. През тези 9 месеца, т.е. от началото на февруари 2024 година, освен този прототип, произведохме и базовите матрици и шаблони за производството на Alieno Sentiero модела, като реално първото нещо, което произведохме, беше едно тестово шаси, т.е. тестовото на шаси, като си отренираме технологиите, след него този начален прототип. А това, което произвеждаме в момента, са 3 предпроизводствени прототипа, които вече ще бъдат показани в движение. Следващата стъпка, която ни предстои, е на базата на този начален прототип на Alieno Sentiero да завършим 3 предпроизводствени прототипа, които в момента произвеждаме. Така че тези 3 предпроизводствени прототипа, когато бъдат завършени, вече Alieno Sentiero като модел ще бъде показан в движение на тяхна база. Този начален прототип ще остане като шоу кола, статичен модел в фабриката ни, докато вече 3 предпроизводствени прототипа ще бъдат показани в движение и това ще се случи най-рано през пролета, най-късно да кажем, вероятно на Alieno Day 2025 през септември 2025 година. Тоест до около няколко месеца, година, вече ще видите първите динамични тестове с колите ни. Колкото и да не ви се вярва, този начален прототип на Alieno Sentiero е първата българска електрическа хиперкола. Тоест това е първият модел на Alieno, първият наш модел, който произвеждаме на базата на този начален прототип. Ще произведем 3 предпроизводствени прототипа, които всъщност в момента са в режим на предпроизводство. Един от тях е даже пред завършване. Те вече ще бъдат показани движение. Всичко това го правим с голяма страст, с голямо желание, на наша отговорност, с наши собствени средства и определено е вълнуващо, че нещо подобно се случва в България. Продължаваме напред и тепърва очаквайте доста нови неща и много изненади от Alieno, тъй като най-хубавото предстои. Този начален прототип на Alieno Sentiero го произведохме за изключително кратко време, именно 3 месеца с екип от около 10 души изцяло в фабриката ни в Туховища, от изцяло местен екип. Тоест вече имаме обучена собствена производствена екипа, който в момента произвежда и 3 предпроизводствени прототипи, които вече ще покажем в движение. Лично за мен, като основател, като идеолог на Alieno, е доста вълнуващо да виждам как мечтата ми се превръща в реалност. Благодаря на целия ни екип, благодаря на малцината ни партньори, благодаря на всички, които допринесаха всичко това да се случва и да продължаваме да се развиваме още и още и да награждаме работата си и себе си. Звучи невероятно, но този начален прототип на Alieno Sentiero е изцяло произведена в фабриката ни в Туховища, но това беше един крайъгълен камък за нас, т.е. една съществена стъпка, която трябваше да мине и много се радвам, че най-накрая се случи, тъй като реално вече сме в режим на производство. Освен този начален прототип, както съм споменавал, произведохме едно начално тестово шаси. В момента сме в режим на производство на 3 предпроизводствени прототипа на Alieno Sentiero, а след тях и на серия очакваме да пуснем и серия от първите
първите 10 броя клиентски коли. За нас е доста вълнуващо, че това нещо се случва, че се случва с наши собствени сили, с наши собствени средства и те първа ще виждате и всичко останало, което готвим в Алиено. Същественото е, че всичко това се случва в България, от българи, създава се от българи, произвежда се от българи, разработва се от българи и ще остане в България. Имаше коментари защо в началния прототип на Алиено сме сложили ефтин спортен волан, ефтина спортна седалка, защо всичко не е завършено, защо сме сложили джанти от друг производител и всякакви такива изцепки. Отговора ми като главен разработчик и като CEO и CTO на Алиено е, че няма проблем. Когато си поръчате кола от Алиено, ще монтираме и ще ви произведем каквито джанти, волан, седалки и всичко друго си изберете. Това е начален прототип. Неговата цел в случая на този начален прототип е да служи на като шоукар, изцяло в статичен режим, изложбен модел в фабриката ни, а вече предпроизводствени прототипи ще бъдат в движение и в тях се монтира това, което върши работа на нас. Не го правим с цел красота, правим чисто функционално да си свършим работата. Една от целите е на тази първа версия на окачването, която виждате при началния прототип на Alieno Sentiero, е именно да се опитаме да си разработиме по-достъпна, чисто бюджетна версия на наше собствено окачване, тъй като реално за върховите версии на хиперколите ни окачването ще бъде изцяло произведено на CNC машини, включително на машини за принтиране на метални, 3D принтиране на метални детайли, но специално тук работим в посока да видим дали може сами да си произведем в случай на универсални машини по-достъпно окачване с идеята евентуално да предложим бюджетни коли за писта. Върховите версии на хиперколите ни са с цени ще бъдат с цени между 2 и 4 милиона евро, докато се стремим да достигнем да предложим и по-бюджетни коли с цена между 200 и 400 хиляди евро, специално за шофиране на писта. Обикновено всичко започва с идеята, когато тя е налична. За да се роди един модел, обикновено се започва с неговата скица, дори надраскана с молив, нарисувана с молив като за начало. След скицата следва концептуален дизайн на автомобила, след това 3D дизайн, на база на който се прави инженерния дизайн, след това при нужда се прави нефункционален макет, а след това вече следващата фаза е прототипи и реално това, което виждате е началният прототип на Alieno Sentiero в случая модела ни. След началния прототип следващата фаза е предпроизводствените прототипи, след предпроизводствените прототипи вече са предсерийните и серийните коли. Така че това е пътя, по който обикновено една кола от идеята стига до пазара. Ние сме в момента на ниво начален прототип, а скоро ще демонстрираме и предпроизводствените прототипи.